Някога, в онези далечни времена, които вече никой не си спомня, освен такива като мен, змейовете владеели изкуството да се преобразяват в хора. Тайни, забравени от вековете, шепнат за техните умения. Тъй един змей, като си летял над нашенската земя, видял как на едно от рилските чудно хубави езера се къпят, гмуркат и веселят три момичета. Слънцето играеше в косите им, а смехът им огласяше планината. Спрял се змеят и се загледал. Дивна била красотата на българските момичета, направо нетърпима за очите. И трите били хубави, но едното от момичетата било с ослепителна красота. Кожата й сияяла като лунна светлина, а очите й били като две звезди, паднали в езерото. Змеят бил омагьосан, пленен от нейната прелест. В този миг змеят забравил за своята змейска природа. Забравил за силата и мощта си. Единственото, което виждал, била нейната красота. И решил да се преобрази в човек, за да я спечели. Но дали любовта между змей и мома е възможна? Това е друга история, която ще ви разкажа друг път, ако имате смелост да я чуете.